Здравейте, добре дошли в канала на Zara Robotics. Днес имам нещо наистина интересно за вас. Представяме C40 на Canon Robotics. Ще ви покажа какво може, как работи и защо според мен си заслужава вниманието. Ако имате по-голям обект, знаете колко е досадно почистването. Метене и миене, различни машини за различни подове. Резултатът не винаги е добър и отнема много работно време. C40 е направен точно срещу тези проблеми. Тази машина може да мете и прахосмуче, търка и мие. Перфектно. Създадена е за хотели, магазини, офис сгради, складове, медицински центрове и така нататък. Ако подът е между 500 и 3000 квадратни метра, този робот се справи чудесно. Звучи добре, нали? Нека видим как работи на практика. Отпред има две ролки, които събират сухите отпадъци и ги вкарват в контейнера за сухи отпадъци. Отзад отделна ролка и гумена чистачка, която се грижи за мокрото търкане. Сухото и мокрото са напълно разделени, така че няма как едното да попречи на другото. Работи върху мрамор, плочки, паркет, ламинат, килими и мокети. Машината е изключително интелигентна, че разпознава каква е повърхността и според това определя какъв натиск да извърши. Измива страхотно и самите фуги на теракота. Когато види пред себе си килим, спира миенето, за да не го намокри. Смукателната мощност е 23 500 паскала. За сравнение, повечето машини в този клас са доста по-назад. Поглъща всичко без да се запушва. Подът след него е толкова сух, че след 30 секунди вече можете да ходите по него. Забравете за табелите мокър пот. Тази машина е изключително интелигентна, пуска вода точно толкова, колкото му е необходимо за пода. Изчислява всичко до милилитър. Машината има два отделни контейнера. Единият събира мръсната вода от миенето, 14 литра. Другият е за прахосмокачката, 8 литра, основен обем плюс допълнителен буфер от 0,7 литра за по-едрите отпадъци. Буферът е умна идея. Грижи се по-големите частици да не влязат с висока скорост и да разкъсат турбата. Особено полезно в складови помещения, цехове, сервизи и други. C40 сам изгражда карта на пространството. Има лидар, стереокамери, ултразвук, цял арсенал от сензори, който работи в реално време. Ако изникне препятствие пред него, първо подава сигнал. Ако никой не реагира, прави два опита да го заобиколи. Ако пътят е блокиран, затворена врата например, не спира и не чака. Просто продължава с останалите зони и сам реорганизира маршрута си. Забелязва препятствия до 3 см, дори кабели на пода. Разпознава различните видове подове и се приспособява към всеки един от тях. Справя се с лекота дори в натоварени помещения. Накратко, не му трябва помощ. Има и още нещо интересно – режим обучение, Teaching Mode. Ако имате по-сложни или специфични места за почистване, просто минавате на ръчен режим и го прекарвате през зоната веднъж, с нужната скорост и всички детайли. Запомня всяко движение и след това го повтаря самостоятелно, всеки път по същия начин. Обучавате го веднъж и го оставяте самостоятелно. Нека погледнем дисплея. Голям, ясен, лесен за работа. От тук избирате режима на чистене, задавате час на стартиране и зони. Можете да разделите обекта на отделни зони – склад, зала, коридор. За всяка зона можем да зададем отделен график – час, честота, вид чистене. Програмирате го веднъж и след това просто работи, докато вас ви няма. Имат и мултиробот система, т.е. да работят няколко робота и да не си припокриват зоните. Робота във всеки един момент от работата си знае къде се намира и колко време му е необходимо да се върне до зарядната станция. Така, че като му намалее батерията, сам се връща до станцията и се закача на зареждане. Едно нещо, което ми направи впечатление, в автономен режим електрическия мотор не ти позволява лесно да местиш машината, това е защита. Ако искаш да я преместиш ръчно, натискаш червения бутон за аварийно спиране и тя веднага минава на ръчен режим. После се мести много леко, изненадващо леко за тази машина, на едно зареждане до 15 часа само с метене или около 5 часа в най-тежкия режим с търкане и миене. Зарежда се от 0 до 100% само за 2 часа. Разполага с 50 ампер-часа батерия, когато може да се сменя за 5 секунди. Това е доста добре за машина от този тип. И последното, поддръжката е много лесна. Контейнерите и ролките се сменят буквално за секунди. Измивате в мивката и слагате обратно. Машината не работи с препарати, само чиста вода и толкова. Не ви трябва техник или инструменти.
Всичко е направено да се ползва и поддържа лесно. За мен това е машина, която наистина решава реален проблем. Не просто автоматизира задача, а прави работата по-добра и лесна. Ако искате да я видите на живо и да я пробвате, заповядайте в нашия шоурум. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала. Предстоят още интересни неща. До скоро!